Българин ще играе в едно и също първенство с Лионел Меси и ще бъде съотборник с големият Джорджо Киелини. Става въпрос за талантливият Филип Кръстев, който изгря от Славия и прикова погледа още тогава на Манчестър Сити. Фуфо играеше прекалено добре, за да остане на стадиона в овча купел. Левски не се забавиха, Кръстев облече синята фланелка. Той бе в основата на проекта за спечелването на Купата на България, така жадуван трофей от феновете на Левски. Не му трябваше много, за да разбере, че се нуждае от нещо по-голямо. През новият сезон Филип ще играе за шампионът на САЩ, LAFC. Той ще има шанс да се докосне до едни от най-големите футболни икони и естествено да играе в лигата на Лео Меси.